Здравейте! Експериментите днес продължават, като днес ще ви покажа какви храни за птички съм взела, тъй като тези, които сложих в петък, вече са изядени и трябва да напълним хранилката. Малко трудно, но намерих 3 вида. Сега ще ви покажа какви са те. След обстойно претърсване на информация в интернет за подходящите храни за диви птици, започнах да търся по сайтове и да поръчвам. Но само от едно място наистина ми изпратиха и доставих. Останалите или нямат наличност и пише, че има, или изобщо не се свързаха с мен, или продават по 20 кг разфасовка. Цените варират между 5 и 40 лева за килограм, в зависимост от съдържанието. Но от най-евтините никой нямаше в наличност. Та поръчах микс без шлюпки, подходящ за дворове или балкони, защото няма да остават обелки от семки, например. Цената е 15 лева за килограм с доставката. В него има и 1% брашнен червей. Останалите два вида храни са от зоомагазини. В единия откровено признаха, че такова чудо нямат, но все пак ми дадоха храна за папагали да пробвам, а от другия ми запъркаха нещо, ама като гледам съставките не ми се вижда и това да е за диви птици. Нали четах все пак, други неща казаха, че са подходящи. Цената е между 3 и 5 лева за килограм от магазините. И за да направя теста правилно, реших да поръчам 3 еднакви хранилки. Разгледах и цените на хранилките, които обикновено са около 15-16 лева за този модел, който според мен е най-подходящ, защото не увлажнява храната. Тези специално ги поръчах от Практикер, там ми излезне най-ниска цена за хранилка, 9 лева и с доставката там 7-8 лева платих, колко излизат, по 12 лева за хранилка. И в Емаг има малко по-евтини, но там пък доставката е 14 лева. Сложила съм горе-долу равно количество храна във всичките, като ги разгледах по-обстойно какво има вътре. Тази, която е най-скъпата, направо става за консумация от хора. Вътре си има овесени ядки, стафиди, слънчогледови семки, вижте по-доблизо, най-различни други. Изглежда чак вкусно, не съм я опитвала, въпреки че пратката беше с тест и преглед, но не я пробвах. Аз ще пробват пиленцата и ще ви кажа кой ще бъде най-добрия вариант. Останалите две с някакви семена нищо не ми говорят и въобще не знам подходящи ли са, но ще видим и това. Може би трябваше да ги претегля, за да направим после съпоставка като килограми и цена как излизат, но ще видим дали ще ги ядат и тогава ще направя нов опит. Сложила съм ги близо едно до друга всичките, даже не махнах старата. Между другото тези изглеждат доста по-стабилни, защото са с метални капачета отгоре и поне на мен, освен че са по-големи, ми изглеждат и по-стабилни хранилките. Но ще видим кое ще харесат най-много. Сложила съм ги близко, не много близо до дървото, на еднакви разстояния и да видим сега кое ще харесат най-много. Ще следя и ще докладвам. За сега, чао!